User dot rag PC hold on 10 sir. За да. Миналата година снимах подобен клип, в който си показвам стаята и сега ще можеш да видите колко неща са се променили и колко неща са си останали същите. Ако искате да сравнявате, линк към стария клип ще има в описанието. Също така в този клип няма да ви показвам същите неща, които ви показах в миналия клип, защото не искам да качам един и същи клип два пъти. Да, да се почваме. Врата! Вратата е облепена с стикера на Спайдърмен. Защото вие ми се подигравате, че не съм атеист, ама аз не съм атеист и вярвам в Господ и не ме е срам да си призная, че моя Господ е Спайдърмен и той съществува и му се моля на него всеки ден. Ето, освен на вратата, имам го на стената, имам го не знам какво е той. Зелен екран. Това не е истински зелен екран, това е само някакъв зелен плат, който намерих под леглото. Просто питах баба дали може да го взема и тя каза да, и аз го взех и сега си го закачих на стената. Най-трудното нещо с този зелен екран беше да го осветя правилно, защото нямах достатъчно лампи тогава. Сега между другото да, имам тези светещите лампи. Той са лампи, които светят, като ги включиш. Стойка за китари. Тая стойка за китари, когато я отворих от кутията, нямах никаква представа как работи и как се поставят китари на нея. И си мислех, че китарата се поставя така. И след 30 минути мислене, после осъзнах, че това нещо всъщност е било за да подпира китарата, а пък тя трябва само да виси така. Каска за мотор. В почти всичките ми клипове я виждате тая каска и съм напълно изненадан, как за 3 години абсолютно никой не ми е задавал въпроса защо имам каска за мотор в стаята ми. Никой не ме е питал нищо свързано с мотори дори. И отговора ми, че щото като бях 9 годишен имах малък мотор и даже имам клипове от 2009 като карам мотора. За съжаление не мога да ви покажа мотора, защото го продадохме. Просто беше толкова малък, че аз като пораснах, вече не можех да се събера на него и се наложи да го продадем. И ако не вярвате, че това съм аз, ето може да го сравните. Ето, аз съм с каската тук като малък и ето ма като още по-малък. Не прилича ли на мене, бе? Обаче нещо странно е, че от тогава никога повече не съм искал мотор отново. Но си продължавам и до ден днешен да си карам колелото и понякога си вземам каската, защото има маунт за GoPro камера на нея. И да, снимам. Като се правя на нинджа гората с колелото. Плакати и украшения на стената ми. Не знам дали от миналата година има толкова голяма разлика, но сега ще ви покажа малко по-детайлно плакатите. Те, имаме рамка за снимки с формата на китара и няма нито една снимка вътре. Има най-различни изрязвания от тетрадки и календари. Имаме регистрационния номер на колата ми зад монитора. Реших да съм като Майсей Стойшев и да си сложа регистрационния номер в стаята като него. Красиво е, нали? Това нещо не мисля, че има вече смисъл да ви обяснявам какво е, защото вече не го спазвам точно и вече седи само за украшение. Но не, няма да унищожавам YouTube, ако си мислите, че ще унищожавам YouTube. Имаме пиратско знаме, знамето на България. Заедно като се обединят в едно знаме се получава Замунда. Why are you gay? Отгоре имаме хвърчило на Орело Соколов Ястреб. Имам две дъски за скейтборд, които съм закачил на стената. Календар, на който се вижда на коя дата снимам този клип. Тук имаме ютубър, който обичам. Този рафт се е променил доста от миналия път. Повечето ми дискове с музика вече не са тук, а са в колата ми. Стол! Това е стол за 500 лева. От една година използване не са изчупил още, така че съм доволен. Не ме питайте, що съм си купил по стол за 500 лева, защото аз не мога да ви отговоря на въпроса. Аз не знам. Каквито и въпроси да ми задавате, ако не ви отговоря на въпроса, значи отговора не знам. Палките за барабани все още си стоят тук. Това нещо се е променило доста от миналия път, ама все още не знам какво е. Вече имам дъска за рисуване. И тук имам печка, която зимата ме кара да се чувствам като в сауна. Ако забелязвате начина, по който е бойдисан на стаята ми, това е същия начин, по който беше бойдисан миналата година, и по-миналата година, и преди 6 години. И да, от тогас ни е бойдисва на стаята и още си седи много красива. И ще продължава да си седи красива, нарявам се. Ето и беше всичко, мерси.
гледа. Лека нощ. До чуване.